Кой е любимият ти предмет? Физическо. Математика. Компютърно или физическо. Най-любимият ми предмет е български. Моят най-любим предмет е математиката. Моят най-любимият предмет е английски език. Компютърна музика. Математика. Български. Български език и литература. Физическо. Изобразително изкуство. Моя любим предмет в училище е хореография. Моя също е хореография. Моя любим предмет е български. Компютър. Музика. Математика. Любимият ми предмет е математика. Любимият ми предмет е физическо. Физическо. Разкажи ни някоя смешна история от училище. Когато си разказваме смешни неща с Пресиян и с Март и се смеем. В минали години, когато един непознат ни попита дали иска да играем на баскетбол, да се разделим на отбори, и госпожата ми се скара и ми написа забележка в дневника. Веднъж към пътя за коловата паднах по стълбите и се скълчих в кръг. Ами те са много. Всеки ден се случват най-различни смешни неща. Аз имам една смешна история. Веднъж като ние тримата тичахме към класната, Карина беше зад нас. Имаше едно леко като преграда и Карина се бусна в него и извика. То всеки ден стават някакви смешни неща с нас двете. Добре. Сещам се всъщност. Сещаш ли се? Да, едните момчета ми взеха топката и едни мои приятели, те са от първи клас, взеха ми топката, а те знаят, че ме страх от там, където аз в един двор. Да, и те точно там я метнаха. Влизах и изхвърлих я оттам и те пак я мятаха към там. Егати. И накрая ми се скараха, ама те не. И удариха колата и избягаха. Добре. Даже, да. И на мен ми взеха топката от ръцете. Да. Не бе, едното момче ти я взе. Имаш ли любим учител или учители? Любимите ми учители са госпожа Желева и госпожа Тодорова. Госпожа Желева и госпожа Тодорова са ми любимите учители. Госпожа Желева и госпожа. Моята най-любима учителки са госпожа Желева и госпожа Тодорова. Моите най-любими учителки са госпожа Желева и госпожа Тодорова. Моите най-любими учителки са госпожа Желева, госпожа Тодорова и госпожа Станчева по английски язик. Госпожа Желева и госпожа Тодорова. На мен са госпожа Желева и госпожа Тодорова. На мен госпожа Желева и Госпожа Желева и госпожа Тодорова. така. Госпожа Желева и госпожа Тодорова. Любимите ми учителки са госпожа Желева и госпожа Тодорова. Моите любими учителки също са госпожа Желева и госпожа Тодорова. И на мен са госпожа Тодорова и госпожа Желева. Госпожа Тодорова и Желева. Нямам, те са еднакви. Любимата ми учителка е госпожа Желева и госпожа Тодорова. На мен любимите ми учители са госпожа Желева и госпожа Тодорова. На мен любимите ми учители са госпожа Желева, госпожа Тодорова и госпожа Пенчева. На мен са госпожа Желева и госпожа Тодорова. Любимите ми учители са госпожа Желева и госпожа Тодорова. На мен най-любимият ми учител е госпожа Желева и на второ място е госпожа Тодорова. Любимите ми учители са госпожа Желева и госпожа Тодорова. Кое е най-важното нещо, на което ви научи госпожа Желева? Да сме добри деца. Да сме добри, умни и да можем да четем и пишем и да сме грамотни. Да сме грамотни, да пишем и да четем и да бъдем добри. Най-важното за мен, което ни научи да бъдем достойни хора и добронамерени. Най-важното нещо, което тя да ни научи, е да пишем
И да четем. Или да съм добър и да мога да чета и пиша. Да уважавам, да чета и да пиша. Да пише и да чета. Да съм грамотен. Ще запомня с всичките ни тържества, които тя е положила супер много труд. Че ни е научила да четем и пишем. Да четем и да пишем. Най-важното нещо, на което ме научи госпожа Желева, е да чета и пиша. Да четем и да пишем. Цифрите и буквите. Най-важното нещо, на което ме научи госпожа Желева, е да бъдем добри и ни научи да пишем и да четеме. Най-важното, което ни научи, е да четем и да пишем. За мен най-важното, на което ме научи, е да пише, да чета и да уважавам хората. За мен най-важното нещо, което ме научи госпожа Желева, е да уча, пиша и чета. Мен ме научи госпожа Желева как да се отнасям с хората и да сме добри. Да пиша, да чета, да уважавам мнението на другите хора и самите хора да ги уважавам. Какъв беше въпрос? Най-важното нещо, което ме е научила, е да чета, да пиша и да се отнасям добре с хората. Кое е любимото нещо в училище? Моето най-любимо нещо е в класната стая да уча. Моето най-любимо място е двора. Класната стая. Класната стая. Навънка. На двора. Класната стая. Класната стая. Най-хубавото нещо в училище е класната стая, защото там се случват всякакви щастливи моменти. За мен най-хубавото нещо в училище е класната стая. Любимото място в училището е игрището. Според мен най-хубавото е тук в училище. Какъв беше въпрос? Най-много ми харесва в училище приятелството. Любимото ми нещо в училище е игрището. Любимото ми нещо в училище е игрището. И на мен е игрището. На двора. На мен любимото ми нещо в училище е класната стая. Можеш ли да изимитираш госпожа Желева с глас или физиономия, когато ви се кара или хвали? Няма да има тържество. Вие ще си правите парти, но аз няма да бъда. Обидена съм ви. Обидена съм ви. Веднага защо не пишеш свобода на родителите ти? Веднага започвай да пишеш. Не. Ти не пишеш. Какво да кажа? Не мога. Защо не пишеш? Ще се обада на родителите. Започвай да пишеш. На родителите ти. Коя е най-често използваната дума или фраза на госпожа Желева? 1, 2, 3, устата затвори, тихо начина седни и напред се обърни. 1, 2, 3, устата затвори. Не говорете в час. Защо не пишете? 1, 2, 3, устата затвори. Да. Защо не пишеш? 1, 2, 3. По местата седни. Звънецът е за мене. Опиши ни с една дума госпожа Желева. Тя е добронамерена. Тя е добра. Тя е много добра. Прекрасна. Взискателна. Госпожа Желева е мила. Тя е добра. Тя е с добро сърце. Мила. Добродушна. Добра. Добродушна.
Мила. Кратка история или с какво ще запомните госпожа Желева? След матурата по български, аз, Марти и Преси отидохме под едно дърво и тя ни пита какви текстове сме съставили. И после си говорихме. Аз ще я запомня с яките тържества, които правиш. Ще я запомня като взискателна, защото постоянно искаше повече от нас. Когато за първи път се срещнахме, тя ме прегърна, снимахме се. Последната ни екскурзия. С последната ни екскурзия. С всичките тържества и първия учебен ден. Аз с първия учебен ден. С интересните уроци, да. Ами, когато за първи път се видяхме и тогава... Тя те гушна. Да, тя ме прегърна и се запознахме. Аз когато ходим на екскурзия. Ще я запомня с това, че тя беше човекът, който ни научи да четем и да пишем. Аз ще я запомня, че през тези 4 години тя ни научи на почти всичко. Да учим и да четем. Аз ще я запомня с това, че ни научи да пишем и да четем. Искате ли нещо специално да кажете на госпожа Желева? Обичаме ви, госпожо Желева. Благодарим ви, че ни научихте да четем и пишем. Благодарим ви за вашето усилие през тези 4 години. Благодаря за тези 4 години, че ме научихте на толкова много неща. Благодаря за тези 4 години. Ще я запомня за това, че последната година изискваше много от нас, за да се справим добре на матурата. Че винаги искал повече от нас и да. Госпожо, обичаме ви и благодарим за всичкото старание през тези 4 години. Благодарим, че бяхте през тези 4 години с нас и ни подкрепяхте в най-трудния момент. Благодаря, госпожо Желева, за това, че ме научихте да чета и пиша. Показахте ми, че да си добър и упорит човек и успех за напред. Пожелавам ви да сте все така добра и никога няма да ви забравя. Обичам ви. И аз ви обичам. Че обичаме много. Благодарим за всичко това, за което ни е дала. Госпожо Желева, много ви обичам. Благодаря, че ме изтърпяхте тези 4 години. Извинявайте, че си хвърлях навсякъде химикалки, тетрадки, учебници и постоянно се нервих. Извинявайте, да знаете, че ви много обичам. Обичам ви, госпожо Желева. Вие сте много добродушна, имате добро сърце. Вие понякога ни се карате, но го правите за наше добро. Обичам ви. Да, както и аз. Настъпи последният час. Уважаема госпожо Желева, мила Анелия, 4 години заедно. Отлетяха неусетно, отлетяха като миг. 4 години упорит труд, емоции, скъпи спомени. Продължавай да раздаваш любов, обич, твоята всеотдайност към децата да бъде все така силна и бъди това, което си. Благодаря ти за всичко. Учихме се една от друга. Обичам те, Анелия Желева. Уважаема госпожо Желева, щастие беше да бъдем ваши ученици. През тези 4 години вие бяхте човекът, който ни вдъхновяваше, подкрепяше и вярваше в нас. Вие не сте просто учител, който преподава уроци от учебниците. Вие ни учихте на най-ценните житейски уроци.
Да бъдем добри, да бъдем честни, да не се страхуваме от грешките, да се борим и да преодоляваме трудностите, да вярваме в собствените си сили, да отстояваме собственото си аз и да постигаме мечтите си. Вашата отдаденост, търпение, безкрайна доброта правят училището не просто място за знания, а дом, в който се чувстваме разбрани и ценени. Вие сте нашия пример за мъдрост, сила и обич. Не стигат думите, с които можем да изразим и изкажем нашата благодарност, че именно вие бяхте нашето вдъхновение, нашата подкрепа, нашия пътеводител. Желаем ви много здраве, безкрайно щастие, удовлетвореност от работата в благородната ви професия. С обич, 4 Г клас. Обичаме ви, госпожо Желева! Well, here we are, living in the moment, and here we are, dreaming in the open. Now look around, isn't this a new day? Make a move, doing things a new way, a new way. 'Cause this is our world, and this is our time. These are our plans, we're gonna let them shine. This is our place in the human race, and we won't stop dreaming. No, we won't stop dreaming. Look ahead, we can see forever. You and me doing it together. Light it up, we can be a million stars. Look at us, don't you see we've come so far? Yeah, we've come so far. 'Cause this is our world, and this is our time, and these are our plans. We're gonna let them shine. This is